Бизнес форумът Път на карта на бизнеса 2017 предстои да бъде открит в петък. Списание Економист и Българската стопанска камера стоят зад него. Тук са главният редактор на списанието Красимира Георгиева и Цветан Цветков, председател на Сметната палата. Добър вечер, добре дошли. Добър вечер. Много се говори за пречките, особено пред малки и средния бизнес, защото той е така гръбнака, нали? Би следвало да бъде, за да може икономиката да върви напред. Кои са основните пречки пред него днес, когато говорим и обобщаваме нещата? Можем ли да ги очертаем? Според самия бизнес, част от основните пречки са три. И затова ние сме ги избрали за акценти на форума. Това е административната реформа, като стимул за борба с корупцията. Това е, разбира се, образованието, като най-важно за пазара на труда. И обществените поръчки, които са създадени, за да се използва ефективно обществения ресурс, но дали наистина се използва така. Да, това е един от въпросите, които много ни занимават и като общество в последно време, и заради проверките, които се правят, и заради съмненията, които винаги са съществували. Те са и тема на форума. Да присъединим и вашето мнение към това, което казахме до сега. Господин Цветков. Обществените поръчки са една област, която много сериозно се проверява от Сметната палата и от всички органи, на които е възложено упражняване на последващ и предварителен контрол върху спазване режима на обществените поръчки. И смятам, че с така със съвместните усилия, с годините ние се опитваме да създадем необходимите предпоставки. Действително, всяка една бюджетна организация да се създават такива системи за контрол, които да създават условия за прозрачно и законосъобразно осъществяване на тези обществени поръчки, но въпреки всичко, това е трудно постижима цел, тъй като знаете, че в процеса по управление на обществени поръчки участват хора. И като хора, като всеки човек, те са склонни да допускат грешки. Като грешки водят до причиняване на определени вреди или извършване на нарушения. Толкова бяха човешки грешки и така щяхме да го преглътнем някакси. Обаче изглежда като умишлено. Това са съмненията. Заради това хората са толкова наострени по тези теми. Като схема, нали? Това се проверява всъщност, дали не съществува. Как се хващат тези неща? Това е в компетенцията на други органи. Това, което е нашата роля като Сметна палата, е действително да съдействаме, да се подобряват системите за вътрешен контрол. Ако са налице съставомерни нарушения, ние сме овластени с съответните санкционни правомощия и налагаме санкции под формата на глоби, с които санкционираме лицата, които са допуснали тези закононарушения. Това е инструментът, чрез който ние се опитваме да въздействаме. Освен чрез препоръките, които даваме на самите организации, а другите възможности така за контролно въздействие се като сезираме другите контролни органи. И ако ми позволите, аз мога да кажа няколко цифри. Разбира се. Миналата година ние извършихме проверка за спазването на режима на обществените поръчки в над 60 бюджетни организации. И при тези одити 30 от докладите бяха изпратени на Агенцията за обществени поръчки, тъй като бяхме констатирали нарушения, които са в рамките на нейната компетенция. 4 от тях бяха изпратени на Агенцията за държавна финансова инспекция, 2 на прокуратурата, поради съмнение за извършени престъпления, и 1 на Европейската служба за борба с измамите, ОЛАФ, тъй като имаше съмнение за извършени нарушения по управление на средства от Европейския съюз. Тези, които стигнаха до прокуратурата, какво стана с тях? Аз лично нямам информация какво е станало с тях. Ние имаме споразумение за сътрудничество с прокуратурата и когато те имат конкретни резултати... Да, вие сте свършили това, което трябва. Тъй като се касае за одитите, които са извършени през 2016 година, мисля, че е твърде рано да бъдем уведомени какви са резултатите от техните проверки. Да, много е интересно това, което казвате, като заговорихме за бизнеса и за неговото взаимодействие с държавата и за ползите, които хората имат от това да се развива тук. Повече или по-малко държава ще помогне за решаването на тези проблеми, които засягаме сега, един от тях? Значи един от универсалните отговори е по-малко държава, разбира се. Но въпросът е, че държавата трябва да има там, където трябва да има и наистина да се показва, че я има. В сфери, в които има така превес на по-големи компании, в сфери, в които има опасност от монополно или господстващо положение, там държавата трябва да налага правила, така че пазарът и тази част от пазара да бъде равнопоставен за всички. А там, където конкуренцията е естествена, няма нужда държавата. Държавата там само пречи. Въпросът е, има ли механизъм, който да гарантира прозрачност? Ето, например, при възлагането на обществени поръчки, при държавна помощ, при различни механизми и системи, с които се подпомага бизнеса, за да знае и приоритетно
За да може това нещо наистина да заработи. Да се създаде механизъм, който да гарантира, подчертавам думата гарантирам, е трудно постижима цел. Но могат да се създадат условия, които да ограничават, които да благоприятстват извършването на законосъобразни и прозрачни обществени поръчки. В новия закон за обществените поръчки се съдържат такива предпоставки. Принципа на публичност и прозрачност, които са два неразривно свързани принципа, се проявяват чрез изискването на възложителите на обществени поръчки да информират широк кръг лица за поръчката, която провеждат. Освен това, темата е изискване да предоставят подробна информация в профила на купувача, който водят, а така също и в регистъра за обществени поръчки, който се води от самата агенция за обществени поръчки. От 1 юли ще почне да функционира, надявам се, националната единна електронна веб-базирана платформа, която ще позволява електронно управление на този процес за всичките му фази, който също се администрира от агенция за обществени поръчки. Цялата тази публична информация позволява да се упражнява контрол не само от специализираните органи за последващ контрол, но и от обществото. Това е една възможност за обществен контрол върху провеждането на обществени поръчки в бюджетните организации. Това е много интересно, което казвате. Ще го засегнете на форума, предполагам, защото там ще има специален панел, свързан с обществените поръчки. Други теми обаче са липсата на кадри. Бизнесът се оплаква, казва, имаме работни места, няма кого да поканим да дойде да работи. Внасяме работници вече отвън, от съседни държави, от Украйна, чувала съм различни такива неща. Обвързването на образованието съответно с нуждите на бизнеса, което е част от това, за което говорим. Административна реформа, за която толкова много се говори, но има ли воля политиците да я извършат? Аз лично не съм много сигурна. За това винаги става дума предизборно, но след това нещата. Разкажете ни малко за тези теми. Как ги подбрахте и какво ние ще научим за тях от това, което ще проведете? Всъщност не сме ги подбрали ние, подбраха ги предприемачите. Това е чрез едно предварително проучване на Българската стопанска камара. И всъщност те очертаха тези три основни теми – обществени поръчки, административна реформа и образование и пазар на труда – като ключови за развитието на бизнеса. Защото това, че икономиката на България се развива, това е ясно. Нали? Никой не го отчита, но може да се развива с много по-големи темпове. Много по-бързо. И това може да е ефект върху всеки един от нас. И за това, примерно по темата, която е образование и пазар на труда, основните проблеми, които очертава бизнеса и липсата на взаимодействие между няколко ключови министерства, като Министерство на образованието, Социалното министерство, Външното министерство, включително за вноса на работна сила, това ще засегне изпълнителния директор на Българската стопанска камара Божидар Данев. И целта на този форум всъщност е точно такава, тъй като ще присъстват представители на основните политически сили, да се получи един диалог и те да чуят какво е важно за бизнеса. Така че независимо в каква политическа конфигурация се управлява след предстоящите избори, да се знае кои са акцентите, които бизнесът поставя на масата на управлението. Да обърнем малко нещата. Бизнесът да постави акцентите, а не политиците пред бизнеса. Да кажем само кога го провеждате форума, в петък? Форума е в петък, в 10 часа, в хотел Балкан, в София. Последен много бърз въпрос. Когато говорим за бизнеса като цяло, можем ли да кажем така? В какво е най-силна държавата ни в момента, когато говорим за бизнес, за инвестиции? Може ли да се форматира като държава с особен потенциал в определен сектор, където да се насочат усилия и ресурс? И необходими ли са ни въобще на нас подобни стратегии като малка държава? Просто в едно изречение, защото това винаги ме е вълнувало. Ролята на държавата е ясно определена. Тя трябва да създава институциите, които да могат да организират прозрачното управление на публичните финанси и да съдейства за подготовка на кадри, които са експерти в съответните области. Когато говорим за обществените поръчки, основното предизвикателство е действително експерти, които имат необходимите професионални познания и умения в областта на обществените поръчки, а също така и почтенни хора, които да спазват и етичните принципи и правила. Ще бъде интересно какво от програмите на политиците, които сте поканили, ще влиза в полезрението на това, за което говорите. Ще ги чуем там на място. Входа е свободен, да, или входа може е свободен, да. Още веднъж къде? В НДК? Не, в хотел Балкан. В хотел Балкан. По-известен. Благодаря ви много.